Определено ти подчерта най-важното, че той има положително излъчване, но защитено с изявите му на ринга. Не просто да излъчва позитивизъм, а и в действията си, в тактиката си, в стратегията си е... Ами дори днес, когато явно не беше неговият точен ден, има такива дни, в които много си подготвен, ногите мина безпроблемно, просто има по някакъв път не е твой ден. Дори в такъв момент трябва да намериш начина да победиш, да направиш тактическия ход, който да спечели мача. И днес Влади Георгиев може да се похвали с такъв добой. Има такива добои, в които... ММА среща в категория до 70 кг. Кристиан Агапи от Молдова се изправя срещу Благой Лачев. Три рунда по 5 минути би следвало да изиграят двамата състезатели. Имаше известна закачка по време на кантара. Представителя на молдовския тим демонстрира самочувствие, опита се да респектира по някакъв начин българския си съперник, но съм сигурен, че Благо не се е поддал на тези провокации. Имах възможност да разговарям с него и пред камера. Той не се е самозабравил след предишната си победа на Max Fight, но в същото време има и необходимата доза самочувствие, умения също и потенциал, за да покаже максимум от своите възможности. Подготви се, доста дълго време се готви заедно с Теодор Карастоянов, Васити Влас, така че наясно е вече и с новите тънкости. Така започва той с опит за комбинация 1-2, след това прихваща директно врата на Кристиан Агапи. Ще потърси събаряне, апрекати в клинча. Не се поддава Благой на опитите да бъде свален. Напротив, той тръгва в контратака, прихвана врата на съперника си и спусна го след това. И двамата са отново в стойка. Това е младостта. Винаги го има този взрив в началото. Ами, това е и магията на Max Fight. Сега до интересно премятане. Магията на Max Fight от един стил веднага се преключва в друг. Веднага се вдига темпото. Това е едно от нещата, които, извинявай, че те прекъсвам, които тренира Благой Лачев. Гилотината, излизането от тази ситуация и възможностите да я експлоатира, тъй като в предишната си среща при професионалния си дебют той имаше такъв шанс. Само да кажа, че подобна ситуация вчера бях на гости на Теодор Карастоянов в неговия клуб, в неговата зала. Ние с Карастоянов добре се партнираме. Ние сме Warrior Варна, те са Warrior Бургас, Свети Влас. И точно този тип елементи тренираха. Така че мисля, че са разучили съперника, тъй като не е случайно, че оттренираха подобен род ситуации. Сега добър захват. Сега е малко по-добър захват за гилотина. Ми се струва, че тук срещата може да приключи. Много тежка ситуация за Агапи. Няма на къде да бяга Агапи. Успя да бръкне обаче под ръката. Ще не успя затвори стаза. Тук вече всичко влиза в обръщение. Виждате как чупи пръстите. Не трябва да го прави това Агапи. Но... Бръсен номер направи. Да, опита се и се измъкна от захвата. Беше под ъгъл да следи за
захвата и не успя да види мръсния номер, но и това го има в играта, случва се. Благой по никакъв начин не се подаде на това да се оплаква и просто продължи. И адмирация за това. Сега опит за контратака на Кристиан Агапи. Той със сигурност също е проучил уменията на Благо. Придържайки го към себе си, Благой Лачев в момента не позволява да се увеличи дистанцията, за да пласира ефективен ground and pound неговия съперник. Ето сега има по-сериозен шанс да го направи. Благой трябва да се измъкне от тази ситуация, защото тя вече съвсем не е в негова полза. Ударите не са в тила все още. Отгоре в главата са тежко попадение в лицето на Благой Лачев. Трябва да се извърти. Успя да се извърти. Да не дава ръката, разбира се. Превъртя се. Възможност за армбар. Ако бъде изпъната ръката на Благой, не. Успя да предпази армбара Благой Лачев. 10 секунди до края на рунда. Възможност за триъгълник. Ще издържи ли още 5 секунди Благой Лачев? Успя да задържи. Беше добър захвата на врата му, но Благой Лачев стисна зъби и не позволи да бъде задушен. Интересен рунд и добре се защити Лачев. Наистина успя да излезе от много тежка ситуация, която на база на опитността и малкия боен опит, бойния опит на ринг, се умя да намери изход. Уверявам те, че той има огромно сърце. Негов първи треньор всъщност в залата в Славия по борба беше мой баща. Така че аз съм виждал Благо, когато беше още мъничко детенце. Знаваш го, като и още тогава той искаше да се бори с всички в залата. Има изключително сърце. Много хъс има, да. Аз това съм го забелязал при него. Имал съм някакъв тренировки с него. И винаги ми е правил страхотно впечатление хъса, с който тренира. Изключителен хъс. И глад за знания. Това представлява по време на тренировка той, по моята преценка. Дано да е възстановил добре, Благо. Въпреки старта му от борба, мога да кажа, че от това, което съм виждал при тренировки с него и от това, което дърпа с годините с тренировки с Теодор Караспянов, в стойка наистина може да се справи много добре. Ударно е добре подготвен. Не знам дали ще се умее да го демонстрира. Той удря и доста тежко за толкова лек състезател. Много експлозия в лявата си ръка. А и носи много на бой, което не е за подценяване като качество. Сега обаче... Тежки попадения в главата на Благой Лачев. По същия начин е прихванат, както беше и в рамките на първия рунд. Дали този път ще успее да се измъкне? Окуражаване той от своя ъгъл. Нямат право да тупат по ринга обаче, тъй като това заблуждава съдията. Не ще успее да се защити отново въпроса сега. Трудно ще разкъса захвата му. Сега го прави разгъване на ставата в обратна посока. Благо прибира ръката, но вече е много сериозно разгъването. И той се предава. Благой Лачев тапна. Беше закучен много лошо. Кристиан Агапи издебна точен момент, за да изпъне ставата в обратно. Благодарим на нашия събеседник тук, в студиото, Делян Славов. Успех на твоите състезатели. Заповядай тук по всяко време, когато благодаря. Искаш. Благодаря. Ще се видим отново с теб. Надявам се да имам възможността да коментираме и други двобои. Приятен вечер на зрителите на Нова Спорт. Сега Станислав Бахчеванов очаква двамата състезатели, за да може и официално да произнесе решението, потвърждение по-скоро на това, което видяхме. Уважаема публика, уважаеми телевизионни зрители, победа с армбар за боецът от синия тъгъл Кристиан Агапи!